Лежи в комикса. Капи вишня, капи портокал, капи груша, краскова. Краскова. Бе, как да фокусирам? Тия ламбички си купих. Абе, искам едно повеличие. Как да фокусирам, бе? Там си имам С кое? Айде, ключки! Ще посадиш? Много си фотогенична, личи. Да. После ще ти покажа. Това не ме сними как пушна трябваше преди как джурата му конфликта. Ако после пак ще ти снимам. Бабето ми избяга. Бе, викам, търси, викам, ще се правя, не знам, ще се правя. Знам, че дама нещо снимах, нещо прихвах се, нещо да снимам. Да си имам читачки. На поза няма ли? Какво да има? Кира. Да, снимай си, бе. Да, снимай си по пътя. Снимай си тук, снимите това. Да изправи головата, да гледаш по-хубаво. Къде си го дигнал? Дай пътя, бе, къде сте има само нивите. Дай пътя отпред. Къде сте имаш там? Мене сте имаш.
видиш, че те мразя. Защо не мога да света и излизам на света? Прави снимки, бе. Вот. Тук речи. Да се окажа, да си в сърцето ми, че те мразя. Да,
Телефон за повече информация 0889 99 99 22. Славно студио и прочерване с... Не отнеме време да изпиша върху тебе с устни автографа си. Метъри 90 интрига, само този нощ с теб не стига. Всичко ме желае да те опознае, всеки сантиметър в теб, така е. Не сменяйте честотата, още хитове след секунди. Уау, какви страхотни снимки! Ако искаш вярвай, стопирах в Благоевград. Вече има Fujifilm Pro. Що правите бе? Това пък постъпва. Браво на тебе! Знаеш колко? Дами и господа, от тук сме в зона. Вип зона. Що правите бе? Как сте бе? Срещу съдебната палата. Чувствате, че нещо ви липсва? Барджол, къде си бе? Аз ти мисля. Чудите се на жижите купона. Трябва ви само горещата компилация от Music Жега. Жега, 12 нажежаващи ти за изпълнени от Азис, Зови Маринова, Ставна Мира, Яна и Вона, както и новите открития на Sunny Music, Фани и Алекс. Жега, вашата лятна компилация от Sunny Music. Сега не мога да гледам нищо за тебе, бе. Телефон за реклама в радио. Къде снимаш като? 86 33 33 53. Радио Ултра. Оди ги снимай всички. Ма стига се натиска това. Това копче не го натиска отгоре. От да натискаш пауза като... Не го натискам. Снимай здравко, ви здравко. Здравко, здравей! За много време! Ще правиш тлъст, Ладучо! Дай да се види сега. Тебе ти знаеш да снимаш, чак не казваш. Ама я каза, че има камера. Ау. Казвам. Да. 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 Колко? Добре. Да. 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 Добре. Да. Добре. Това ще ни покажем, че колко работим. Да. Имаш много да пишеш. Нема те гледай, айде. Ма пускай музика нещо. После на компютъра си ти пусна музика. Добре, влизам стриптиз. Ай, стига до това. Я път. Ей, бан. Това е документален филм за Ицката. За неговия албум. Оле, че го пусна на всички, на целия град да знае. Чайли.
Опа! Στάσου, λίγο στάσου. Γύρνα πίσω και μην κοίτας μπροστά σου. Στάσου, λίγο στάσου. Θέλω κάτι να σου πω τη στεριά σου. Инфо 1410. Здравейте. Здравейте. Може ли номера на парното и на енергото? Да, господине, но звъните извън работното им време. Но можем да приемем съобщение за тях. То това съобщение, дето искам да им го предам, е много лично. Разбирам, господине. Запишете номерата. Не е нужно да помните или записвате стотици номера. Запомнете само един. 1410. На 1410 можете да получите всеки номер на фирма или организация в страната, както и да попитате за каквото и да било друго. Нещо повече. На 1410 ще ви свържат с търсения номер или ще ви пратят търсената информация по СМС. Да се направи истински часовник е необходима прецизност. Да се нарисува истински шедьовър – талант. За истинско вино е нужно хубаво грозде. А за истински комфорт в дома ви трябва синята топлоизолация на Дал. Стирофон. Силена изолация на Дал. Ниски сметки, липса на конденс и доказана ефективност при най-сурови условия. Търсете Стирофон във Варна. Баборисов ЕОД. Телефон 504-501. Стабилни и качествени и по-добри цени. Стабилти. Строителни материали и консумативи. Стабилти. Доставка до вашия обект. 035 67 78 38. Ловни облекла Хилман. За царете на лова. Посетете ни на safari.bg и фирмен магазин на царството. Трябва да мотопоя. Много трябва да смее пътя. Тебе, стига си ви снимал, бе. Ще ти направя снимки. Не искам да ми правиш снимки, бегай, да съм фотогеничен. Мога ли готов? Ще направя жълно направя снимки. Усмихни се, бе. Прави фото, прави. Пак може музиката, може? Може. Здравейте, Малък приятели. пикет, ще се лайк. Аз съм жена Стоева. Пикет, ще се лайк. Здравейте, аз съм Бони. Здравейте, аз съм Лора. Хай, Антон. Ти говори. Хай, I'm Руслана. Здравейте, приятели. Аз съм Теодора. Желая Да. да го не го кара и там. Да? Беше райцката едно време. Чао! Вероника. Ритъмът на сърце. Нали? Едно време беше ме. Когато те срещна в любовта, Усмихни се, бе, да те видят. неизбежно ще те. Когато те срещна, беше огън и лед. Детство налични гладоловки не спях. И едва ли се срещаш, ще умирам без тях. Дали любовта ми е изгладна сега? По-добре да ме мреш. Ако чуеш това, ако чуеш това, изпреварявам ти. Сега да едиш. Ще да кажеш на него. Моря, вампира. Разкажете ли го, да? Нещо си се талил ли ще така? Да. Абе, колко пари ако пие? Ефтина. Моята дето е канон е 700 лева. И малко ли? Това е живице, това получи. Това си е професионална цифрова камера, супер. Не, иначе Гигабайта е това чудо. моята 12 мегабита. Това си е чисто професионална работа. Абе, малки има цифров фотоапарат професионален. Да. И С го карта. купи за 170 лева. Не сте ми Билян. Снималки.
Теб искам да снимам, теб, обабец. Не те карам, не можеш. Оде прави стриптиз. Ние кълни образование, едното го ям, другото го... Я мръдне малко. Чекай си. Те мъчек те фана на такова, да те фана така с главата надолу. За краката. Да. Миро, ти от тук, от тази страна съм ти гледала всичко. Това е болен, това е болен. Дай там, кой беше? Секси! Да внимай. Секси, къде си? Мара, бе, секси. Не тиги в главата. Да не тигне мат хлопо. Тук къде е солване? Това да не е солвайко от миненци. Вицка! Там виж една е. Едната е двойна, това е двойна. Има бе. Ой, моя така. Кой е така? Искаш да не сеш ли? Не се кефам. Айде да внимай. Куцупиле. Една каса лайк. Аз снима ли съм? Куцупиле. Шилето. И китара моя, дни песни, ура! Снимай си ти. А? Снимай си ти. Не е фотогеничен. Ура! 10 за горки изпих. Не, майко. Не за горка подава ли, бе? Какво? Пиринско да е? Пиринско. Гледай, Бе! Яре, не се лигай, вътре има за яд. За тебе не. Добре, айде.
Умрела, А? Там тако. Китай, Украина, Молдова и Италия. Големите атракциони са масовата дресура на лъвове и колелото на смъртта на братя Балкански. Цирка изнася своите представления от 17 и от 20 часа хиляди на касата на цирка. Да се срещнем на маса, да хапнем балкански шишове вечерне, да чуем музика на живо. Ресторант Балканска среща. Идеален за вашата сватба и лично. Тяма на Сопу. Набелязвам те. Доближете се до Пепа. Почувствайте страстта и с новият ти албум Набелязвам те. Издава и разпространява Ара Мюзик. ITV партнер и Доро Филм представят филма на Стилиян Иванов «Истината за Орфей», най-новия български филм в High Definition формат. Местата в салоните за прожекции са осигурени от ITV партнер. Вижте премиерата във вашия град. Варна, 1 август, Бургас, 22 август, Пловдив, 1 септември, Стара Загора, 6 септември, Кърджали, 7 септември, Русе, 13 септември. Чувствате, че нещо ви липсва в дългите летни дни и нощи. Чудите се как да нажижите купона. Трябва ви само горещата компилация от Sun Music Жега. Жега, 12 нажежаващи хита, изпълнени от Азик, Софи Маринова, Остапна, Мира, Лиана, Ивон, както и новите открития на Sun Music, Фани и Алекс. Жега, вашата лятна компилация от Sun Music. От 15 юли до 1 август Sun Music ви предоставя възможността да закупите във всички обекти, разпространяващ албума Жега на 50% от цената, т.е. срещу 5 лева. Все ще мълда да теби. Теби, читачката в теб. Мама ти си магла. Това се гледа. Още по-зле. Дигне малко. Да? Дигне малко, включи и веднага гасиш. Изстав. А? Ти? Ти дам контакт и ще. И ти изключваш. Що да остава да работят? Какво? Не му да работи, бе. Нали трябва да изключи? Изключи. Добре, не. Ай, напред ти от спомен, напред. Напреди. Какво стана? Не. Déjame traer.
Имаме в пътя, но не снимаш прозорците. Мене педерас, както да скажи.
Ти да? Те ви оператора дете. Става операторе. Снимай кучето бе, дете. Снимай там путката. Курми, гледай путките. Аз снимай там. Не сменяйте честотата, още хитове след секунди. Ултра! Ако искаш вярвай, многи изкопирах в Благоевград. Що съдебната палата? Есента пристига и със сината лижа. Айде, оги там. Взимаш жена си. Айде. Абе, ти си тая, бе, си ме не знам. Айде, чакай, търся. Абе, пани са, че се праня. Сината лижа. Айде, влече тая, да не се праня такъв. Като почне пазарлът. Сананда ми. Жари ги, следвам. Браво, ги, хубави ли са? Всеки там са. Айде, ви го отваряме. Голямо го там. Кога ти имаш... Bigger than me, jigger than me. Get it to the dumb, I talk a trick of me. This is why, enemies alive. If you wonder why, I wonder why not. I thought she posing, drinks on me. Tonight's the night, tripping up close fantasy. Hey, mommy, come to poppy, fuck face, keep me safe. I'm the mega slick, lick my. Do you feel the vibe?
играят. Само големи думи, защо говориш? Не знам истина, дори да ги повториш. Не ми се слуша, за любовта ни не се говори, любов се прави. Само големи думи, защо говориш? Не става истина, дори да ги повториш. Не ми се слуша, за любовта ни не се говори, любов се прави. Не се говори и боболечка се прави, доброто настроение остава сега с още едно телефонно башено, с много търпение ще ви помоля малко по малко. Поздравите за Димитринка, Андон, за Дедо Антим от Роси от Срумско, за Спаска Вунчова и за всички шефове от фирма Бодрус. Шантите с Санта някой кючек и са един кючек и пожелание от нашата гореща телефонна линия. Здравейте! Аз бедам ранен приятел, поздравява нейния син Емил и Юлианка Кипеко, ако може да поети. Не сменяйте честотата. Още хитове след секунди. Утра. Участие от екипа на Радио Утра. Поздравите за Спаска Лунчова, Оксфорд, Бодрус, Чантите и за всички шефове с пожелание да бъдат все така и с работниците си. Ево на Спаска Лунчова е сега. Tenerife, Galicia, Espanhol, no tanto, silêncio está ali.
безразлични, смехът ни сърце боли. Човекът обича не знае колко губи. Айде направе! За всички тези пари, приятели, нямаме вече. Браво, пиеници! Тези пари, ще се разпокинаме. Аз съм от себе се смея. За какво са ни всички тези пари? Комбинации на живее. Зопче! За какво са ни всички тези пари? По-приятели нямаме вече. Тези пари, комбинации на вече. Купуваме вярност, любови дори. Браво, пиеници! Браво, пиеници! Ао, буди се пие! На здраве се казва на Свети Димитър Сулски. и живи здрав ден. И прави горя с песени компании и слави момичица. А, така, правилно. Доктор, препочване напред. И поход с млади невести. Ни мрази, ни го люби. Човекът обечели, не знае колко губи. Всички тези пари, що приятели нямаме вече. За какво са ни всичките тези пари, що сънят поминава ни вече. Купуваме вярност, а самотни без сълзи се смеем. За какво са ни всичките тези пари, от бедняци в тъжно живее. За какво са ни всичките тези пари, що приятели нямаме вече. За какво са ни всичките тези пари, що сънят подминава ни вече. Купуваме вярност, любови дори, а самотни през сълзи се смеем. За какво са ни всичките тези пари, от бедняци в тъжно живее. Няколко телефонни обаждания ще помоля само за малко търпение преди това обаче. Честитима ден на Димитър Марков от село Полето от всички внуци. Тая песен на Димитрия Вино пие, ще я търсим с най-голямо удоволствие. И селовата компания в бар Бисер от женската компания Милес Мегаля и Мегаля Милес след малко. Поздравите за Димитринка, Андон, също така за Дедо, Антим от Роси, Осрунско, за Спаска Бунчова и за всички шефове от фирма Бодро с чатите и Неко Кючев. Не, много Кючев, обаче също така поздравите за Дитка Ичева от всички нейни приятели от колежа по туризъм. За най-големите пиратия в Бея Комърчка случай ималия ден на здраве за Митко Бобата от Киро Кмето, Ваня и по-малко по-късно Вероника. Време сега да Димитринка, Донето Острунско и посъдява мама на Танаската с нашия попълнителни очите, голите очи и за Спаска Бунчева от фирма Бодрус от Танаска Острунско. Гасне! Гасне! Не долавям твоя поглед, не твой обред. Ти ме давиш в лъжите, Я? не поглеждаш в очите, погледни в очите, точно, че ме обичаш, не прикривай там лъжите, които ме обичаш. Погледни ме в очите и кажи, че ме обичаш, не прикривай там лъжите, които ме обичаш. Любовта ми
Ама нема, това е направено, сега трябва да Чухме едно преводно изпълнение на Слави Трифонов, Йован Йованте, поздрави от курсници специално в международни отношения към правно-историческия факултет на ЕЖЕЗО, към поздравителството Димитрина Китанова. Честит имай ден, здраве пожелаха те, щастие и по-малка нервост. Тя ще мисля ви всички останали по-малки международници. Следващата песен отива при Костадин от Благоевград. Поздравява очите от Костадин към Дилятин от Село Николово. Пожелавам му здраве и скоро да се ожени. Може да не случайно точно тази вечер да правя и пожелания, защото тя е важна за всички, които търсят такова. Според поверие, с тази нощна вечер се отваря и осветява за всичките, които не попят агенция, а знаете, че ще намерят единката и истинско търсене на такава. И това с песен Костадин от Благоевград, това пожела Костадин от Село Николово, а песента е Мили моя най-добър душа. За Димитър Рукев и за Митко Лудата, аз срамува 999 да има ден казваме и пожелание за всичко най-хубаво от цялата компания. Румян ще го след малко. А за вагата също така след малко Бреслава има много водка с отека. Специалните поздрави за Спаска Лумчева от фирма Бодруш, Шандите и за всички къде ти се появяваш тук на този компютър. Така както те, това си програми тук и за всички шефове пожелание да бъдат все така мили с работниците си. Продължаваме и на здраве казваме за Митко Попова по случай празника от Ванката, Сашка и от малкия Гошко, недоукраден и забравен. Да по случай празника от Банката, Сашка и малкия Гошо след малко пацикло ще се чуваме какво имаш ти да кай. Ама very special специални поздрави. Така, внимание, не ми обръщате от бирата. Поздравите за Вуйна Дитка от Кочеринова. Поздравява Златния палец, пияната компания на здраве. Не сме забравили специален поздрав за плясната група в Рила, която стабилно е заприла, най-вече за пернатия, кога сме зле се така да сме. Само за търпение ще помоля песента, ще я пусна с най-голямо удоволствие за Георги Малинов, да бъде жив и здрав, бизнес успехи и благополучие. Азис, само с теб, специално отново за Димитринка Мечкарска, поздравите от Бодишка, Димитринка, която става на 4 годинки, за Содораната, поздравите от баба Стевка. Отново съм те предвила, че не целуваш както преди. Не боле ме
твоето тяло искам да. Не сменяйте честотата. Още хитове след приходи. Радио Ултра. Телефонни обаждания, Ахмед, само се извинявам, хайде на покупки мило, просто малко по-късно ще го чем, обаче е късно обаждането, здравейте. Рано град трябва поздравяваме съпруг Ангел, който му казва да е здрав и така да е весело. Специалността на Меси хайде мило на покупки. Също неговия син е много обича и много го поздравява. Още едно телефонно обаждане, ефира на Радио Ултра и се готим за Крикека Ранзо, здравейте.